지금 제가 소주 때만 먹기 마모 예사 예사 Yeah.
Hoćemo. Hoćemo. Mislim da malo otvori. Otvori, otvori. Jesam, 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 super. Çeka borcum. Borcunu da bordu, bambalı da bordu. Nasıl olur? Hani... Varla köçe, aile varla köçe.
çekemezler. Aha aha bizde para çok. Aha aha düşmanlar da yok. Aha aha güzellimiz dillerde. Aha aha çekemez bizi kimse. Aha aha mahallede tekiz. Aha aha manken gibiyiz. Çatla düşmanları, çat çat. Patla düşmanları, pat pat. Çatla düşmanları, çat çat. Patla düşmanları, pat. Baksan hep güzel. Her nereye baksan çok güzel. Öyle de güzel, böyle de güzel. Baksan hep güzel. Her nereye baksan çok güzel. Öyle de güzel, böyle de güzel. Подхождат любовта. Инги, айде ба, Инги. Айде, първо булката. Айде, айде,
втори път. Както се казва, свекървата да даде голям замък, да лапне булката, голяма дур да я казва. Аплодисменти! Алкъс, алкъс! Сега се въдържи пика. Алкъс, аплодисменти! Браво! Айде кръстника да отвори шампанското. Ала така кръстник! Ала така, да не обърнеш само към оркестър кръстник. Свикърм да ще бъде на... Предстои да отворим шампанското за нашето семейство. Браво! Супер, супер, браво! Кръстника сега налива шампанското. А, така. Я сега. Казваме на здраве на малото семейство, на кръстника и кръстничката. На здраве, дълго! На здраве! Нека да изпим всичките горчилки от живота. Отдъжал, аплодисменти за малото семейство. Браво! Отдък оркестъра. Горчиво ли шампанското? Горчиво! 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 Браво! След развязването на тортата, кючек си ще има. Има време. Не бързайте. Оча, кючек, да. Оркестър, музика за тортата. Айде, гюрфен бе. Тем гюрфен. Браво, браво, браво за малото семейство!